Това е. Какво ще обясняваш една картина? Ето, това е. Действие трябва за картината. Някой пък се крият моженето. Как така ще говоря? Ако ми вземе формулата друг... Така. Това на шега, естествено. В случая аз полагам една прозрачна червена боя върху светло-червени и така тона става по-сложен. Някой го нарича това велатура. За мен не е велатура. То е едно много тънко покритие и тогава оранжевите започват да греят. Да греят с една своя магическа сила и се получава нещо много стойностно, нещо много богато. Неща, които не могат да се направят изведнъж. Затова масената живопис аз работя многослойна. Едно платно съдържа по 5, 6 до 10 слоя живопис. И за мен картината е завършена тогава, когато излезе от ателието. Всеки автор си има своята цак, своята майстория. Ето сега виждате какво се получава. Това, да речем, неаполитанско жълто, като се сложи отгоре малко червено, то става кадмиево жълто или охрово жълто и става много богато. Изкуството е и великолепен урок за искреност. Истинският художник изразява винаги това, което мисли, с риск да се сблъска с всички установени предразсъдъци. Това е мисъл на големия френски скулптор от 19 век Огюст Роден. Възпитаник и почитател на френското изкуство, художникът Васил Кръпчански обича да цитира мисли на бележити личности, доказали своя принос в световната съкровищница. И макар че винаги намира точни сравнения и сентенции, Кръпчански е избрал свой път в българското изобразително изкуство. Изкуствоведът Максимилиан Киров преди години открива в младия тогава живописец самосъзнанието на ученик и последовател на Владимир Димитров Майстора.
Да се нарисува една картина, това ще рече да се създаде един нов свят. В този смисъл аз се ползвам изцяло от естетиката на Шарл Бодлер, според който природата е един огромен речник. И съвременният творец взима това, което му трябва. С други думи, трябва да се твори наравно с природата. И така създавам своите композиции. Вземам детайли, обработвам ги в ателието, докато намеря най-точната композиция, най-точният живописен еквивалент. Тогава за мен картината вече е завършена. Общо взето ползвам модерните принципи в живописта. Не се ползвам от валористиката, а от колористиката. Използвам цвета с допълнителните контрасти. Ползвам се от естетиката на големите френски майстори, но моят стремеж винаги е бил да създам национална по дух живопис. Така че аз не изключвам нашите тъкани, нашите везби, онова, което е достигнало до нас като хармония, като завещание, националното визуално изкуство също е една област, която ме занимава и от която вземам много ценни уроци, извличам ценни уроци, за да постигна по-голямо качество в моята живопис. Въпреки привидната си простота и еднозначност, живописта на Васил Кръпчански не се разкрива пряко и непосредствено на зрителя. За да долови смисъла на неговите своеобразни геометрично-абстрактни композиции, той би трябвало да има един по-широк контекст, състоящ се от програмните насоки и източниците на вдъхновение на художника, които на свой ред са изтъкани от сложни, преплетени взаимодействия между миналото и модерното светоусещане. Пише професор Чавдар Попов по повод на изложба на Кръпчански в столицата. И допълва. Ето защо неговите картини не могат да бъдат определени нито като чисто абстрактни, нито като декоративни в стеснено функционално значение на това понятие. Васил Кръпчански е роден в град Сапарева баня през 1935 година. От 1963 година участва в окръжни, регионални и национални изложби, както и в международни пленери по живопис. Член е на Съюза на българските художници,
Има и много самостоятелни изложби в България и в чужбина – Канада, Съединените американски щати, Франция. През 2003 година в Центъра за съвременно изкуство на Съюза на българските художници на улица Шипка 6 бе експонирана изложба на художника. Васил Кръпчански е активен деятел и в родния си град. Традиция е в Сапарева баня да се провежда пленер, в който участват художници от България и от други страни. След 1980 година Кръпчански създава главно пейзажно-метафорични композиции. Въображението на художника черпи асоциации от формите на българската природа, като ги стилизира и трансформира в един нов, индивидуален космос, изпълнен с иносказания и метафорични внушения. През 2003 година Васил Кръпчански е номиниран от Американския библиографски институт за мъж на годината, а в следващата година от Международния библиографски институт в Великобритания за художник на годината. През 2007 година той получи Международната награда за мир, присъдена му от Обединената културна асоциация към Американския библиографски институт, Съединени американски щати. Картини на Васил Кръпчански са притежание на Националната художествена галерия, на Софийската градска художествена галерия, на частни колекции в България и чужбина. Кръпчански живее и твори в град Перник. Васил Кръпчански е от ония живописци, които имат достойно място в българското изкуство. И когато човек гледа картините му, трябва да си зададе въпроса с какво той е известен в българската живопис. Може да кажем, че той е един от хората, които със своето изкуство са толкова навътре навлезнали в живота, толкова са модерни, че тяхната живопис отговаря на духа на времето. А може да се каже, че той живее в едно сложно време, което на попрището жизнено в средата го е принудило да започне да гледа на нещата по нов начин, да се принуди да живописва по нов начин. Най-характерно в неговото творчество това са пейзажите му. Тъй като той е човек, който е роден и израсъл сред планината, тя заема достойно място в неговото изкуство. И трябва да кажем, че Васил Кръпчански наблюдава добре природните форми, той се мъчи да достигне до техните първични регистри, до уния първични форми и успява да сведе в своето творчество тия гигантски обеми до възможно най-простите форми, до кръга и до триъгълника. Но за тая видима простота се крие огромно напрежение на мисълта, крие се огромна работа на художника. Защото когато достигнеш до протоформите, трябва да намериш оня нов зрителен ъгъл, оня нов художествен похват, с който да ги покажеш на българския зрител. А това никак не е лесно. В това отношение му помага неговата изключителна голяма дарба на колорист. Той, например, спокойно съчетава парижкото зелено с розовото и с ултрамарин, което говори, че той има редкия дар на колорист, който го нарежда в една, така да се каже, редица, заедно с такива художници-колористи, като Никола Маринов и Дечко Узунов. От друга страна, много характерни за този художник са и неговите акварели. Като правило, те са изпълнени в техниката мокро върху мокро или ала прима. Наситени са с много настроение, работени са с един замах и дори за специалистите е трудно да отгатнат
как са направени и колко му е струвало това на Твореца. От друга страна, ние познаваме Васил Кръпчански като един от добрите портретисти и автопортретисти. Обикновено за художника е много трудно да покаже своя съвременник в неговата пълнота, да покаже своя съвременник като човек, който е отдаден не само на работа, но и на веселие. На Васил Кръпчански това му се отдава, може да се каже, напълно. Освен това, неговите автопортрети изразяват оная самовгълбеност, онова търсене на художника, което е характерно за големите творци. Именно поради това за зрителя е много интересно да наблюдава творчеството на Васил Кръпчански, а оня, който има негови картини, да се възхищава от майсторството на един истински български художник. Аделина Филева, изкуствовед, директор на Софийската градска художествена галерия и съставител на каталога «Автопортрети», пише: художникът, има предвид художника въобще, е създавал и създава свой автопортрет като сложна и многосъставна творба, която ни дава уникалната възможност да доловим неговата същност на творец, да навлезем в личния му живот, да усетим времето с успехите и неуспехите, колебанията и трудностите, философията и мирогледа. За да избягам от реализма, аз посегнах към така наречената метафорична живопис. Така се роди идеята да създам един цикъл метафорични творби, но тези метафори не могат да се направят без известна намеса на автора. Премахнах цялата растителност и остана само праформата на планината. И като остана прав формата на планината, се родиха идеи да нарисувам няколко работи или може би един цикъл мироздание. Разбира се, тук отдавам значение на още един цикъл планината и змейовете. Те са 7-8 творби, те не са много. Впрочем, стилизацията е много стар метод. Той датира от египетско време. И това са първите опити на старите художници да се отдалечат от натурата, т.е. да бъдат повече творци. И така, като казвам, че се ползвам от френската естетика, то е за да създам едно стилизирано, не толкова геометрично, макар и да присъстват геометрични моменти в моето творчество, но това са едни свободни композиции. И моята главна цел е била да създам повече живопис в тези платна. Нищо, че те понякога въздействат абстрактно, но аз не съм се стремял да правя реализъм. Моята цел е била, колкото е възможно, да създам една свободна, творческа живопис, която да вълнува еднакво интелигентния или различните зрители.
метафоричният език на живописта. Макар това да звучи като обобщение за едно творчество, художникът Васил Кръпчански показва, че следва свой път. Път на ярката индивидуалност и искреност.